никакъв срам, не се чувствам оправдан и затова тук съм аз. Тръгвам тук с вас, от живота обладан, не ме е бекграунд. Мога да правя рими от рими. Все едно тука едно кило сте свири. Това е 20 супер ход, спри се тука били. Спри се тука били. Идвай тука били, ще ставаме катили. Ние сме мили, ама всички сме били. Ще ги гоня в парламента, ще им стана президента. Идвам с продуцента, ще им предложа аз акцента. Во, мяу, зареждам кеша терминал. Дала скандал, какво стана бе педал. Тука като тинчо ще влязам всяка фраза. Сега ще ви накажа и сега ще ви намажа. Клик, бенк, не това е моят цвет. Това е моят цент, господин президент. Ставам точно в 5, лайкам те отпред. Ще ме гледате на портрет, ще ви движа в комплект. Не мърди се занимания, не ми слушат оправдания. Няма никакви колебания, идвам тука с послания. Дина до Амина, глава си татко вина. Тази година всички ви ще разбия. Тука няма припев, нареждам ги във випа. Снимай тука клипа, идвай тука с чипа. Сори много братка, ама аз съм Аладин. Лягаш тук краката ми, а ти си аналгин, аспирин. Срещаме се 101.